Благодаря ви, господин Председателстващ. В началото на своето изказване аз се обръщам лично към вас с цялото си уважение, за да ви споделя, че изказванията, които правим в момента и което направи уважаемата доктор Джафер, са върху един фрагмент от управленската политика на управляващата коалиция, който е особено важен, каквато е социалната дейност здравеопазване, която акумулира много значителна част от държавния бюджет, много значителна част. Много добре го знаете това, че това важи и за 18-та, за 19-та и за 20-та година. И за това, за нас като политици, господин председателстващ, е много важна принципната позиция на отделните политически партии, на отделните политически сили към разходването на тези средства. Опита ви, колкото и да сте пунктуален и да бъдете, желаете да бъдете точен, да се вкара дебата само в коментар на цифрите на отчета, не е удачен в случая, тъй като става дума за управленска политика в област, която касае всеки български гражданин. Затова ви моля, сега като започна своето изказване, да не ме прекъсвате, както си позволихте да прекъснете доктор Джафер, което за мен беше неуместно, и да ме оставите да развия тезата на нашата политическа сила по отношение и на този отчет, и на следващия. Аз не случайно се обърнах към вас най-почтително с желанието да ви предложа двата отчета да бъдат коментирани общо в изказванията, но вие, спазвайки своите правила като председател на заседанието, не се съгласихте на това нещо. Затова сте ме избрали. Да, доктор Михайлов. Затова сте ви избрали, разбира се, имате право на субективно мнение, но сега нека да не водим дебат вам. Когато има отклоняване от въпрос, аз съм дължен да направя, да обърна внимание. Така, сега като се върнем вече към бюджета, не към бюджета, към оценката за дейността на касата, и тук беше абсолютно права доктор Джафер, че се пропускат много важни неща в дискутирането на този въпрос, мога да ви кажа на всички вас и на вас, господин председател, кои са основните тези, против които ние сме против и поради които нашата парламентарна група не би могла да подкрепи този отчет. През тези години, всичките тези 4 години на съществуване на българския парламент, парламентарната група на БСП застана с целия си авторитет и своята експертност пред вас като народни представители и заяви, че сега съществуваща система на управление и финансиране на здравеопазването, която се отразява в дейността на Националната здравноосигурителна каса, която консумира над 80% от средства за здравеопазване на държавния бюджет, е най-важното нещо, което трябва да бъде променено. И ваш министър първи застана в тази зала, обяви, призна, че системата е болна, но 4 години тази система на йота не се е променила. Бюджетът за здравеопазване нарасна с 1 милиард почти, вече ще нарасне 1 милиард тези 4 години, а ефекта от това увеличение на бюджета е нищожен в лицето на българските граждани, в тяхната представа и в тяхното доверие към системата на българското здравеопазване. Три са основните фактора, които не са променени в политиката на изпълнение на дейността на каста през годината, която се цитира от четящия доклада, и които правят най-силно впечатление. На първо място, това, което ни се обърна внимание от Световната банка при две големи съвещания с участието на Световната банка и на Световната здравна организация, че не се промени съотношението болнична до болнична помощ, съответно средства, които се разходват в бюджета, като ни беше обърнато внимание, че България се намира, но и продължава да се намира и до сега, на първо място по брой на болнични заведения на глава от населението в целия Европейски съюз. На второ място, нещо, което също беше представено още в началото на живота на 44-то Народно събрание от БСП, беше, че оценката за разхода на тия средства, която става чрез детайлна икономическа оценка на отделните клинични пътеки и на трудът на медицинските специалисти, също не беше извършен както в този бюджет, който сега, не този бюджет, този отчет, който сега обсъждаме, така и изобщо през тия 4 години. На трето място, съотношението между разходване на средства за медикаменти и за болнична дейност излишно се дискутира в една негативна светлина по отношение на това, че нарастват средствата за разходи за медикаменти.
Този, който познава еволюцията на съвременното здравеопазване, знае какви са огромни успехите на съвременната клинична медицина. Те са на базата на всички инвазивни и неинвазивни методи на лечение, а основна част от неинвазивните методи на лечение, това са лекарствените средства. Така че да се коментира като негативна тенденция нарастването на разхода за лекарства е неправдоподобно, непрофесионално и неиздържано пред уважаемата сала. И не на последно място това, което обърна внимание и колегата преди мене, това е сериозното положение с финансирането на доболничната помощ. Това, което беше представено и от организацията на общопрактикуващите лекари. Това, което беше заявено при всички обсъждания на тези и на бюджета, и на отчета на Национална здравноосигурителна каса, че баланса между болнична и доболнична помощ и нейното финансиране изобщо не беше променен. Не само в тази година, която се цитира в момента в отчета, но и изобщо през тези 4 години. При всичко това, да гласуваме мълчаливо и както тук сполучливо се каза, запълвайки времето на заседанията с валяка на мнозинството отчета на каста, това е неприемливо за нас и ние няма да подкрепим този отчет. Благодаря ви, господин председател.